цунами. Земетресение. Студ. Технология изпусната от контрол. Вирус, който ни убива. Или по-лошо. Вирус, който не ни убива. Сливане между човека и машината. Не знаехме кое точно щеше да удари човечеството. Но знаехме друго. Не бяхме готови. Технологията ни беше направила зависими. Неприспособими за света след големия рестарт. Малцина щяха да оцелеят. Само тези с умения да бъдат самодостатъчни. Избягалите от матрицата преди Армагедон. Само тези, като героите в този клип. Все още не е сигурно защо филмите с апокалиптичен сценарий са точно едни от най-гледаните в човешката история. Като почнем от след утрешния ден, минеш през Интерстелър и стигнеш чак до Лудия Макс. Дали обяснението е само в високите бюджети, специални ефекти и екипи от стотици души? Само това ли беше или човечеството изпитваше в себе си съвест? Че това, което причинява на природата... Консуматорство. Че което един на друг причинява... Война. Че грехопадението на най-върховното творение на Създателя сами усещахме, че няма как да остане безнаказан. Водите войни. А слабите в обществото ни оставяте на произвола. И така се озоваваме на кръстопът между две неизбираеми посоки. Вариант 1. Конформизъм. Поведение, чрез което индивида приема наложените норми, като ги изпълнява, дори да не е съгласен с тях. Просто продължаваме по пътя, който човечеството така или иначе е избрал. Технологиите изцяло ще заместят физическия труд. Всичко от пълна роботизация на поточните линии до 3D принтирани сгради. Изкуственият интелект ще взима решения вместо първобитните ни мозъчета и ще твори така, както и Микеланджело не е. Война! Любов! И за двете не си нужен. А безусловният базов доход или раздаването на пари без да е нужен какъвто и да е труд, ще ни гарантира отглеждане като бройлери, захранвани централизирано. Които така или иначе владеят само едно умение. Консуматорство. И щом сме бройлери, ще бъдем бройлери до край. Зеленият екстремизъм ще докаже, че хората сме паразитите на тази планета. И трябва задължително да бъдем редуцирани. И защото това, което притежаваш, също притежават теб. Точно с технология и даваните без труд пари ще бъдем контролирани. Роб на системата, която и без това те е направила толкова функционално неграмотен, че нямаш избор, освен да й служиш. Система, която в случай ще бъде наложена, премахва търговските банки, те изчезват от пазара и остава контрол на парите, които са само цифрови, в реално време. Контрол е в кой? Сега, в тази централна система. Значи в момента се знае, че се купил нещо, но не знае къде и кога е купено. В блокчейн системата в реално време се знае, че ти отиваш си купиш протеин, тя отиваш си купи бензин. Обаче, отнеска казваме, има страхотен проблем. Газове. В София нямаш право да влизаш. Затова имаш право само на 100 лева за бензин. Програмиране са ти пари. Ти имаш 1 милиард. Не можеш да си купиш бензин. Това е контролера. И той ти казва, твоите пари, моето момче, работят само от 2 до 4. До 1 миля от вас. След 1 миля не ти работят парите и не можеш да си купиш нищо. Що е, колкото и пари да имаш, те са в ръцете на тетия глупаци, дед крадат. Сега и подбутват милиардите и ни правят на маймуни. Тук е тия, където вземат неколев. Те си мислиш, че се спасат. Брат, няма спасение. Yeah.
Опълчваш се. Казваш, няма да съм част от това. И пак проблем. Къде точно ще се включиш? Когато всичко глобално е централизирано. В кое общество? Може би в Северна Корея, където доктрината на самодостатъчност, наречена Чукче, е създала недоимък, немислим за 21 век. И си губиш работата, ако не плачеш достатъчно силно за лидера Слънце. Може би при амишите, които може и да не са в матрицата, но това идва с отрицание на ток, интернет и всяка технология след 17 век. Учат до 7 клас и оттам на полето. Може да отидем при Весарион в Русия. Бивш катаджия създал цял град от вярващи, че именно той е прероденият Христос. Семейството на Ан Хамилтън, която чрез нейн си микс на християнство, индуизъм и много LSD е направила най-големия култ в Австралия. И тя била преродения Исус. Ian Hamilton Byrne is the most evil person that I've ever come across. Или просто като тези симпатяги приели, че апокалипсиса е неизбежен и започнали да инвестират в частни подземни бункери, така че там поне да изкарат още малко. Разбирай! Това да се опиташ да бягаш от матрицата предлага също толкова наудничави варианти, колкото живота в самата нея. И тогава какво правим? Може би спасяването е поединично. Може би те са го открили. Ива и Мони напускат добре платените си професии в столицата, изграждайки в тайно село дълбоко в провинцията изолиран, но самодостатъчен живот. Самодостатъчен. Всяка хапка на масата създават изпод ръцете си. Но целта им, оказва се, е много по-голяма от просто биохрана. Това е живот с мисия. Затова със скромния екип правим експеримент. Разделяме се на две. И докато аз пиша сценария в столицата, те отиват на мисия. Възможно ли е 2023-та да бъдеш самодостатъчен? Накрая обединяваме усилията в един клип. Този. С историята на хората, които казват. Ние избягахме от матрицата. Всеки от клиповете в канала, който гледате, е резултат на не по-малко от 60 часа труд в изготвяне, запис и монтаж. Труд, който е възнаграден с 0 лева от монетизацията в YouTube. Такава няма. Труд, зад който няма нито шефове, нито моя реклама на стоки и услуги. А реклама няма. А единственият начин клиповете да бъдат възможни е вашият скромен дан в платформата Patreon. Бъдете част от нея. На няколко стотин километра разговорът с самодостатъчното семейство се случва с известни условия. Да не казваме кое е селото, нито от колко души реално е семейството. Правим го заради държавата, която не обича хора извън системата, ако ме разбирате. Е, там горе е другата кокошка с пиленца. Ами тук ги отделяме, защото повече пъти на ден ги храним. Сега тук има линец и просот. А просот, то е наш. Не е и пръста, но и нищо. Да. Има толкова много край него, обаче то си вика неговия отбор. Ей, тая скупаната е майка му, само едно измъти и с него. Ходи с нея като войник. Да. Стой ти там, защото миришеш много на парфюм, а пък те не обичат парфюм. Аз не щях да кажа. И страна камера. Прашец носиш. Кога удари в ръката. Той ръката му трябва да бъде. Бях им купила захарни питки зимата и бях им сложила. Следващата година имах уникален проблем с европейски гнилец. Една болест, която ги направо много умираха много пчели. Болните ларви стават неспокойни и изменят естественото си положение в кивийката. Цветът на тялото им става по-прозрачен и може да се видят разклоненията на трахеите и дори храносмилателният им канал. И от тогава казах, че повече няма да ползвам това. Такива изкуствени неща. Аз дори не мога да опиша цялата полза на пчелата за човечеството. Без пчелата
изчезва и живота след време. Нали, как създадоха и това лозенци, има лешници, на поле това им трябва прашец. Те си имат мед, но прашец им трябва за пилот. Пилото са личинките и яйцата, които снася пчелата майка. И те почват да хранят с нектар. Пчелите при нас захар не едат под никаква форма, нито питки, нито нищо. Само мед оставаме и зимата слагаме дори една рамка с мед винаги върху главите им, нали, за да могат да се придвижат, когато е студено. Това означава, че вие не им взимате всичкия мед? Не. Практиката е сега, като минат пащи, хората изваждат от плодника всичкия мед. Почват да ги хранят или с захарен сироп, или с инвентиран сироп. За да могат да взимат повече мед съответно и те? Еми да, те хората взимат всичкия мед. Направо изпразват кошера. Те създадени са да едат мед, нали, нектар и после мед. Ти като им дадеш инвентиран сироп, то е с ензими, глюкоза, фруктоза, но цялото това нещо е извратено. Аз съм роден в София, работех в мебелни фирми, минавах на около 100-120 км на ден в града. Стрес и търсиш промяна. Слънчев бряг, нали, за Лукойл работих напред-назад, все такива сфери, които не са свързани нито с градината. После ми подариха тая къща и ние почнахме да се ремонтираме. Ние всичко сме си правили по къща сами. Отначало викахме майстори, видяхме, че не бяха съвестни хората и ние казахме, че по-добре да си го направим ние, дори и да ни харесват, то е защото ние сме го направили, никой друг ни е виновен. И почнахме всичко да си правим сами. Мазилки, покриви, всичко. Лепяхме си плочките ни и ние разбрахме, че човек, когато създава нещо, ако един човек не се е изблъскал с земята, няма виждане как се отглежда един домат, една смокиня и той не може да оцени въобще това нещо. Аз поне съм избрала този начин на живот, защото той е много по-стойно стени истински, нали? Така можеш да оцениш и труда на всеки един друг човек, защото знаеш как е дошло даденото нещо. Тук има марония, касис, много червено цикло бях сяла. И то папуто прасе го изяждаше. Така, ето това е магданоза, ето семето му. Ще падне семето и до година ще имаме магданоз, без да го сеем, без да го поливаме, без да правим разсад, без нищо. Моркова същата. Там имам синап. Всички така и цветята зато и са толкова пръснати, защото семената на различно място пада. Точно така. Нямаме нужда да копаем. То каквото си пусне семето, то си дава плода на времето. Малко както като е бил в Едем, нали? Бялата. Ето и гъски. Гъски напред и нагоре. Ето. Тая гъска я гледахме в къщи. Тя бялата е напред и нагоре? В къщи да. Не. Да не беше на леглото? Не. Направих снимка и изпратих на Цанов. Първо имахме едно стадо с гъски. И една вечер лисицата е изяла гъсенца. И отиваме сутринта, гъската и гъсока викат. Отивам, няма ги гъсенцата. И те животните дори с дни не ядяха. Само стояха, обикаляха двора и викаха да си търсят потомство. Викам, дори животното страда, когато има липса. Тук им беше копривата. Ето това е семето от това червеното цикло. И всяко едно топченце, то после си дава червено цикло. И чубрицата се е насяла. Давам на кокошките червено цикло и тикви. Давам го на тях, по-малкото на нас. Да. О, капини ли? Това са капините. Да, там имам дива капина, тая питомна капина. Но тя пригаря от самото слънце. Там имам дива. Казвам ви, такива капини, направо идвам и ме се топът в устата. Тя е култивирана, тя няма будли, но вкуса е просто... Ей, там има горе, ще ти откъсна няколко. Дори аз, когато чуя птичките, нали, не спа на нощна лампа и вече първите слънчеви лъчи, те почват да ме събуждат. Това е биологичният часовник на човека. Чуваш птичките как пеят. И аз знам, че вече е време да ставам 5-5.5. Пилетата са здрави, да, бавно растат, не са като тия, които са стартерна смеска ги са гледат. Те растат бавно, но месото е, вкуса му е различен. Не сме вегани. Ако трябваше да ям магазинското месо, със сигурност щях да стана веган, вегетарианка щях да стана със сигурност. Поради проста причина, че се отглеждат по извратен начин животните. Това е. Ето тук е присадката.
Виж, това е сливата, това е касията вече. Да, от слива към касия. Точно така. Тук има синя слива, череша, праскова. А от шипките тук си правим, събирам си после за чай за зимата. Шипков чай просто е... Ключа към добрата реколта е добрата почва. Точно така. Ключа към доброто здраве е добрата храна. Точно. Листът с продуктите, който това семейство си самоосигурява е... Вау! Ще отида предаването да ги изброявам. Картофи, червено цвекло, гулия, глависта, целина, боб и още много. Подправки, билки, жълт кантарион, бял равнец, лайка, мащерка, живовляк и още. Смокини, касис, ябълки, райски ябълки, сини сливи, череши, вишни и много още. Мед. Пчелен восък, клеева тинктура, пчелен еликсир, сапони, мехлеми, пасти за зъби, гъски, кокошки. Абе, изпускам много. Но по-важно може би е друго. Не използват никакви нитрати и хербициди. Никаква химия. За разлика от това, което купуваме от супера. А с вредителите се справят с двете си ръце и с бира. Да бе, с бира. И те поповите прасета от аромата влизат вътре, защото аз слагам в капана бира. Това в капана, ма просто капанче са огни. Доколкото химия има в бирата, толкова химия. Ето моркова, това е прас. Ела да видиш цвета колко е красив. Виж каква красота е самото цвече. Мирише си на лук. Тук е тиквички, зели, долу в оранжерията доматите ми са по-хубави. Пък тук ягоди има и пилята са яли. Кара видим една краставичка. Дребна да си намерим да изхрупаме. Да. Как разтваряте ягодите и на ягодите? Свежа, уникална, пълните устата с толкова... Няма за какво да имея. По-чиста не знам дали мое да бъде. Искаш ли и ти една? Не, сега. Ето и тук една ягода има по-червена. Хубава, дето пилята са оставили и не са изяли. Айде. Закуска. Mm-hmm. Директно от градината. Mm-hmm. Квас, правим си хляб с квас, без квас, хляб от лимец, нали? Сапуни правя, михлеми, билките, които събирам и ползвам. Значи паста за зъби не купувам, правя домашна. Кокосово масло, прах от карамфил, хума бяла, сода бикарбонат, нали? И малко етерично масло. Чиниите ползвам сапуните, които правя, с определен процент остатъчни мазнини. 6 вида масла ползвам. Кокосово, масло от гроздови семки, челен восък, зихтин, рециново масло. С мляко и мед правя совесени ядки, портокал и канела. Защото дори имам познати, които казват, ами те са с по-висока хранителна стойност, дори от нещата, които едем от магазина. Тоест може да едем сапун. Тук има пътладжани. Стоян Ивен бера цвета и правя михлемите. Това е лайно на таралеж. Така ли? Таралеж имам тук. Като изваля попоите прасета, му ги оставам, той ми изяжда главите и си живее в ягодите. Беше си легнал, изпънал се, аз бера ягодите, той се изпънал тук, барам го по носа. Ето виж, тоя морков кафе голям. Гледай, той тук ще стане плантация от морков. Нарочно ги оставам. Семената, нали, като не са хибридни, те си пускат за следващата година. Това е семето на репичката. Вредителите ги убивам на ръка. Ето това е мерзливка и ги смачкам, защото трябва да пръскам с химия иначе. Това е лофант, да. За тебе има малиния там. Иди си откъсни. Не ги мий, спокойно. Усещаш ли аромата от краставиците? Да. Аз минато и чопнал, но и чопна и ти си се наял. Да. Аз само забелязвам антените какви са шарени. Изяваш една малина, бе. Все едно бомбон си ял, бе. Замисляли ли сте се колко пари за храна оставяте в Била, Kaufland, Lidl и Metro? Общото между тях? Всичките са немски. Второто общо. Всички изнасят печалбата си от България. Но според домакините ни, въпросът с храната беше много по-дълбок от просто пари.
с абонамент и натискане на камбанката побеждавате алгоритъма и вместо него решавате какво да гледате. Както и помагате на канала да се развие. Всеки човек има значение. Можете ли да бъдете на практика независими от външния свят? Да бъдете напълно самостоятелни? Мога да живея без водата, която предлага ВИК, без тока и без храната на магазина. Нали, само това, което дава земята, слънцето, те неизчерпаемите ресурси. Аз за себе си мога да кажа, че мога да живея по този начин. Пак може да живее човек без това, което предлага системата на този етап. Да, жертваш се, да, по-труден ти живота. Ние сме едно голямо консуматорско общество. И когато се обърнем, след себе си виждаме колко зло правим. Дори някои хора не виждат колко зло правим. И за какво бързат хората да ходят на работа да изкарат пари? Къде ги дават парите? В магазина. Ако хората живеят простия начин, то, който е близо до земята, разбираш колко свободен можеш да бъдеш. Като се обърнеш, какво оставаш? Оставяш ли живот след себе си? Аз като се обърна, точно това искам след мене хората, които дойдат, те да разберат, че някой ми е оставил живот, а не просто една отровена вода, една отровена земя, един отровен въздух. Намират се, виж, нещо се чоплят, намират райски ябълки, да. Ноември месец идваш тук, то няма нищо друго плод, нали? Ядеш, тя ти пълни устата с толкова свежест, че просто мушмула също, смокините. Оле, обожавам смокини. Аз съм ти набрала сестрента. Снежа, айди яш. В смисъл, дивата капина, гледай какъв храст стана. Ма капините минаваш всеки ден и обираш капини. Ми против ципокрили и разни други вредители. Какво представлява? Винен оцет, захар и вода. Е това, което е по тях пръха. Една мравка има. Това е каменно брашно. Камъни смлени, различни скали. И аз ги пръскам с каменно брашно, защото са богати на много минерали. 96 минерала има. Ми може би между 500... Абе, с 500 лева може да живеем, да. За ежедневните такива... Ежемесечните битови, разходи, битовите разходи под 500 са... лева може да живеем, да. Доходите ни идват от меда, който изкарваме. Това са ни основните доходи. Кокоша ферментира латор. От нашите кокошки, нали, смисъл, които не едат никаква химия, дори само покълнало зърно. Ферментирам и кокошата тор. Обогатявам почвата. Тя е много богата на много хранителни елементи. Това е растения. Прави много дълбок корен растението, да измуква дълбочина, хранителни вещества, вода и т.н. Аз ги коса, слагам ги с горска почва, с картофи сварени и самите бактерии, които са по растенията, разграждат растението. Поливам градината с него. Има бактериален състав богат. Във филмът Интерстелър земята е станала неплодородна. И единствената култура, която поддържа, е царевицата. Но и тя скоро ще изчезне, а с нея и цялото човечество. Според домакините обаче, друго плаши в реалния свят да унищожи храната. Алчността на корпорациите. ГМО семената така пригодени, че да издържат на пек, студ и с малко вода. Но това идващо на цената, че не могат да имат поколение. И оттам си вързан всяка година да купуваш семена от корпорации като Монсанто. Та това е същата корпорация, създала отровата, която янките разпръсват над Виетнам, за да унищожат и населението, и самата природа. Агент Торинч. Затова и казват, че градината им не е просто храна. Тя е кауза точно срещу тази схема. В България, за моя голяма радост, има хора, които пазят стари сортови семена. Над 100 години и дори по-стари. Каква е разликата между естествените семена и между тези, които продават в магазини? Хибридните ли? Ами хибридните, те нямат потомство. После не могат да се възпроизвеждат. Нали? Пак си мисля, че заради това човека да бъде зависим и да е под контрола на някой. И когато имаш такива нехибридни семена,
не си зависим от агроаптеката или от производителя на семена, защото има големи компании, които произвеждат семена с определена цел. Ей, виж, слънчогледа, можеш да снимаш. Там е тия дървета бяха много. Ата отиде, ама няма да можеш да я снимаш. А, виждаш ли я, пръшата събира. И това е не хибриден сорт, намерих старо семи слънчоглед. Хората оставят потомство. Така и семената и те оставят потомство, за да не са излечени. Той е начин, по който ние гледаме земята, е тя да не са преобръщат слоевите. Тоест, вие се съобразявате и до голяма степен с земята и природата какво ви дава. Да. Земята не обича да е гола. Тя затова винаги пуска трева. Ние слагаме органична материя слама. Дори сламата е от лимец. Запазва влагата. Ето мравка. Дори това е тук е тунел на попово прасе. Виждаш ли е там? Ей, сега ще извади едно червено цикло да дам, само гледай какво става. Много обича червено цикло. И трябва да я смажем тая помпа, ама. Ей, петля, яш. Само пъкълно зърно им даваме. Който става и за хора. Редовно си хапвам и по-малко. Поне аз де. Когато бях тинейджер, аз имах една значка. На нея пишеше, никой не ме върна на село. Ето къде носех, е така. А пък виж как стана, че се върнах на село. Пожар, цялото село, гората, бяха запалили гората ни, за да могат после да я изсекат. Евакуираха цялото село. Цялото село се събира и казваме, ние не си оставаме домовете, нали? Полиция имаше, казва, евакуирате се. Не, вика, ние си оставаме, това е нашия дом. И хората се обединяват, всички излизат в огъня, отиват. Пожарната не можеше да влезне в гората. И хората отиваха по лозята, по горите с едно дърво с гума заковано на него, тупалка една, и тупаха огъня. Пред огъня човека е много малък. Пукънка! Не, намерихме го на улицата и си го прибрахме. Айди горе! Айди! Айди! Пукси! Да! Айди! Много гони на хората овцети и ние зато я вързахме и те на тела тя бяга. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал е създаден и съществува. Тук използвам не повече от 15 минути от цялото над 2 часа посещение тайното село и самодостатъчното семейство. Редовно пазаряхме от големите вериги. Ей, богомолката е тук. Тук е още по-голям живот. Тук просто всичко говори. Лятото работим повече. Искам да оставя живот след себе си. С пълната обиколка и атмосфера в една градина с мисия. Да ни покаже, че матрицата все още не е победила. Той се е изпънал тук, барам го по носа. Аз само разбелязвам антените. Цялото това нещо е извратено. Гъски напред и нагоре. Много гони на хората овцети. Сега ще една малина бе. Все едно бомбон си ял бе. Ей, сега ще извади едно червено цикло. Той не дава жизненото дихание. Това е първия клип от такъв вид и е вече на ваше разположение. А освен тях, ваши са пълните версии на разговорите с гости от самото начало на канала. Произвеждаме смокини, малин, пипер, лук, чесън, босилек, домати, зелен боб, раз. Аз не знам дали ще мога да ги изборя всички. Ключа към доброто здраве е добрата храна. Точно. А освен тях, ваши са пълните версии на разговорите с гости от самото начало на канала. Както и достъп до клиповете с сценарии, запис и монтаж, създавани специално за Patreon. Приятно гледане! Крайна сметка, отказът на Мони и Ива да живеят в града не се обяснява с храната, колкото и вкусна да е. Те с друго имат проблем. Нарича се все по-извръщаващ се свят и човешки закони, сякаш писани от един мой гост. Те тях не признават. А само десетте на този, за чиято слава решиха да разкажат своята история. Този свят е бойно поле между Бога и дявола. Да, ние вярваме, че Бог, за когото пише в Библията, той е създал това, което е около нас. Да. Ние вярваме, че човек е вечно създание. Това забързано ежедневие, което предлага града, ти не можеш да се обърнеш и да се замислиш върху това човека до тебе, който ти е брат като цяло. Защото ние сме хора, ние не сме единия да е кокошка, другия да е човек. Ние всички ти сме хора, гледаш вътре в самия човек.
какво е в сърцето му. Когато аз съм един консуматор само и се интересувам от моите си неща, аз не мога да разбера човека до мене страда ли, радва ли са хората около нас, когато имат проблеми, ми ние плачем с тях. Когато те се радват, техните радости са и наши радости. Аз се качвам на градски транспорт в София някой път. Минавам, казвам добро утро на шофьора, той му е странно на човека. Аз вярвам на това, което пише в Библията. Не вярвам, че ние сме маймуна, която се е надграждала. Човек е уникално същество, сътворено по Божия образ и подобие. Човешкото тяло е една уникална машина, която може да се също самоизликува чрез начина си на живот. Чрез това, което Бог дава. Бог е любов, обича всеки един, защото ние всички сме деца Негови. Той ни дава жизненото дихание. И всеки един човек е ценен пред Бога. Всеки един е Негово дете. Ако ние погледнем на тая любов, която Бог е дал, ние ще обичаме и другите. Всеки, който се е родил, ще умре. Въпрос е в този кратък промеждутък между раждането и смъртта. Този кратък период обославя всичко след него.